Макси, ела, Зиц. Говори. Щил. Завърти. Плац. Щил. Зиц. Да, браво. И какво да направя? Дай още. Чакай де, Макси! Макси, виж, гледай! Зиц, не го гледай оня. Е, как ми дава лапа? Плац! Макси, плац! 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 Да, щил! Не! Завърти! Плац! Завърти! Зиц! Завърти! Да, браво! Дай още, последен! Последен! Макси! Макси, Макси! Зиц! Говори! Да! Щил! Плац! Зиц! Да! Говори! Говори! Плац! Завърти! Плац! Завърти! Плац! Щил! Говори! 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 Браво! Ето няма повече. Обаче отдолу изглежда по-яко, като ако го снимаш отдолу ще изглежда по-яко. Ето няма повече. Айде Макси, играй! Айде играй, бате! Така. Виж какво имам, брат. Виж какво имам за тебе. Как си, Макси? Кажи. Говори. Как си, Макси? Говори. Добре си викаш. Много ли искаш това? Говори. Много. Плац. Щил. Завърти. Макси, завърти. Плац. Зиц. Макси, щил. Колко? От скалата от 1 до 10, колко го искаш? Говори. Колко? Не чух. Говори. 20. Добре. Завърти. Да. Айде, Макси, последно кажи. Колко искаш? Говори. Добре. Красавец.